Хайде, Лъки, ти си. Давай. Ето тук. Нали не бързо? Къде отиваме, Лъки? На Боянския водопад. Нали не бързо? Пътя беше стръмен и доста уморителен, поне за мен. Натъкнахме се на няколко такива чешми. Водата в тях беше студена и годна за пиене. Даже Лъки може да го потвърди. Открихме едно малко параклисче между камъните. Доста интересно място. След около 1 час ходене, ето че стигнахме Боянския водопад. Да, или пък може би не. Отговора на този въпрос ще разберете в следващият клип.